В отговор на питане на общинския съветник от групата на БСП за България Моника Динева, кметът на община Казанлък Галина Стоянова, заедно с заинтересования бизнес са предприели мерки за закупуване на 3 измервателни станции за качеството на въздуха, които ще бъдат поставени на определени от специалисти места в района на Голямо Дряново, язовир Копринка и община Казанлък. Целта е станциите да отчитат качеството на въздуха ежедневно в реално време. Поръчката за доставка ще бъде изпълнена до края на следващата седмица и се плаща 100% от фабрики на територията на община Казанлък. Също така, отново с заинтересовани казанлъшки фирми сме предприели мерки за изследване на водата, както във водоизточника за община Казанлък, така и на отпадните води от инсталацията, за които имат разрешение от басейнова дирекция за заустване в река Габровница. Сами разбирате, че ако поставим това изследване на институциите, които трябва да го направят, резултатите няма да бъдат толкова задоволяващи гражданите и нас, защото вече всички се съмнява в работата на институциите, които трябва да следят чистотата на въздуха и водата. Затова тези действия сме ги предприели чрез хора, които са достатъчно авторитетни в община Казанлък, представляват бизнеса, които ще направят това изследване и ще го предоставят на община Казанлък, на мен като кмет и на вас като общински съветници, за да видим наистина какво е състоянието, както и няма да вземат водата във време, в което фабриката ще знае. Всичко това го правим без да тръбим, без да си приписваме някакви активи. Виждате, че аз умишлено не коментирам в медиите тази тема. Не защото нямаме действие, не защото нямам становище, а защото държавата в лицето на Министерството на околната среда и водите и всичките подопечни агенции и институции към нея в момента не дава яснота вредна или безвредна е тази инсталация категорично. Всичко това ни притеснява и мен, и наистина поздравявам БСП, че влязаха с инициативата за тази декларация. Ние като община държа да ви кажа, защото много от гражданите питат защо само декларации. Ние като община нямаме никакви юридически правомощия да въздействаме както и да било върху това инвестиционно предложение, дали то да се състои или не. Затова вашите правомощия да приемете тази декларация ще бъдат крачка. Права е госпожа Стоянова. Последните години не на празно България е първите места по корупция и девалвация в отношение на доверието на гражданите към институцията е голямо. Никой няма доверие на тези институции, които ни казват, че абсолютно всичко е наред, абсолютно всичко е безвредно и така нататък. Крачката, която може да направим като общински съвет, първо е да кажем ясно, че не желаем да се случва тази инвестиция и това производство в нашата Розова долина. Да покажем ясен знак на институциите, които все пак са разрешили това. Ясен знак и на министри в министерството отговорните, че тръгват срещу желанието на гражданите, а те да решават каквото искат. Ще направя само една лека препратка, понеже много от вас може да не са запознати с някои случки покрай инвеститора. Преди години в община Казанлък и в близките общини земеделските производители много добре знаят, се появи едно много странно заболяване по маслодайната роза, което беше известно само в Розовата долина. Никъде другаде не се появяваше. Хората много бързо го отдадаха на замърсяването от завод Къстамоно. След това много странно изчезна това заболяване, когато Къстамоно затвори за известно време поради кризата с дървения материал и не работеше. След това имаше една инвестиция в почистващи филтри и тази известна така мана е наричаха по розовата, по маслодайната роза, изчезна. Така че ни трябва да правим експерименти първо с този инвеститор, второ с бъдещето на нашите деца и да рискуваме. В крайна сметка, да, може би отговора на институциите казва, че се намира на достатъчно разстояние от водоизточници, че не е опасно, но в крайна сметка Къстамоно няма канализация.
Къстамо, но няма и пречиствателна станция. И при една нормална работа на тази инсталация може би е безопасна, ако ще стане, ако има авария. Нали, да трябва да се даваме ясен знак. Ако единодушно приемем тази декларация, да не забравим утре обаче, че сме я приели, защото хората в съседната община продължават да протестират, продължават да излизат на протест. А Къстамоново преди по-малко от седмица, мисля, че беше така с публикация в медии, демонстрираха, че те няма да се откажат от тази инвестиция. А ние пък трябва да покажем, че няма да се откажем да се противопоставим. Получения отговор от водоснабдяване и канализация Стара Загора се казва, че определят като притеснително голямото количество съхранявани опасни химични вещества на площадката за производство и опасни отпадъци. Но тъй като не е от компетенцията на дружеството, не може да дадат конкретно становище как една производствена авария би се отразила върху качествата на въздуха, подземните води и почви. В заключение от доклада на басейнова дирекция Пловдив е посочено, че не се очаква образуване на отпадъчни води вследствие реализация на инвестиционното предложение. Предвидено е оборотно ползване на водите за производствени нужди. С оглед близостта на водоизточника за питейно-битово водоснабдяване до площадката, в която ще се реализира предложението, басейнова дирекция изразила становище с поставено условие, което да бъде добавено в проекта на решение на регионална инспекция по околна среда и водите Стара Загора. Условието да не се допуска пряко и непряко отвеждане на води, съдържащи опасни и вредни вещества в подземни води.